Йоу! За 2 лева всеки бяга блъска с пълни сили. Чашата с надежда те до дъно са ни спили. Онези дето от сутрин рано искат да се будим, здраво да работим без да мислим, да се чудим. Живота ти пуска оферта, тук не си за ден-два, с мъдростта по черта, песен се носи десерта. Ще ти го кажа направо, за да ме сванеш. Силно искам напред да продължа, с открити карти, без никаква лъжа. Защото в тази държава всичко е измама, пълна пародия, а в тяхната мама глад, мизерия и страх, че живея в този час. Политици, молитици, всичките сте криви, с лъскави коли и скъпи лимузини. Силен бъди и напред продължи, защото тежка е съдбата, тук играя и парад. Йо! А тяхната мама, а тяхната